Това е обслужване на клиента. So that is so important to do good customer service and to focus on it up front. И наистина е много важно да правиш това обслужване на клиента и да се фокусираш върху него дори от преди това. And let me put something else to rest too. И нека да ви кажа и нещо друго. When you go into a business, когато започвате някакъв бизнес, your goal is not to be a nice person. Вашата цел не е да сте мили хора. And let me explain it this way. И нека да ви го обясня по този начин. If you go into a market and you have a specific market segment, ако искате да завладеете някакъв определен дял от пазара, unless you're happy with just doing very little and living comfortably, ако не сте доволни само от това да изкарате много малко пари, your goal should be to take every single customer in that market and not apologize for it. Вашата цел трябва да бъде да завладеете всеки един клиент в този пазар и да не се извинявате за това, че сте го направили. I know the Bulgarian culture is very laid back. Знам, че българската култура е доста така отпусната. I'm not being mean, I'm being truthful. Не, че искам да съм зол, нали, но казвам истина. You apologize for being very aggressive. Вие се извинявате, че сте твърде агресивни. Very successful people are very aggressive. Много успешните хора са много агресивни. Ethically, they're ethical. От етична гледна точка, but they're very aggressive. Те са етични, но са много агресивни. And whenever a Christian tells me, and I've heard this many times, и винаги когато някой християнин ми каже, това съм го чула много пъти, isn't it wrong to want to have profit and grow a business? Isn't that wrong? Не е ли лошо да искаш да имаш голяма печалба и бизнесът ти да се разраства? I say, what's wrong with you people? И аз им казвам, какво ви е на вас хора? I said, if I go into a market, I'm going to take the whole market. Аз им казвам, ако аз излеза на даден пазар, аз искам да завладея целият пазар. Ако не искам, то за какво въобще съм излязъл там? And then I tell them, didn't Jesus want to take the whole world? Тогава им казвам, не искаше ли Исус да завладее целия свят? He didn't say, oh, the Pharisees, they got their area, I got my area, I'm happy over here. Той не каза, фарисеите си имат техния пазар, аз имам моя пазар. He wanted to take the whole world. Той искаше да завладее целия свят. Yeah, why can't we? Тогава защо ние да не можем? Let's take the whole business. If you go into business and you're selling clothing, нека да завладеем целия бизнес. Например, and you want to grow your business, sell more clothing than Ralph Lauren, Polo, whoever it is, Ralph Lauren. Вие би трябвало... Ако сте в бизнеса с дрехи, трябва да искате да продавате повече дрехи от Ralph Lauren или който и да е там известен. Ако не искате тогава... За какво сте в този бизнес? Ако искате да имате магазин за подаръци, трябва да продавате повече подаръци от всички. Трябва да научиш повече хора да танцуват, отколкото хора си виждала да танцуват преди това. И трябва да искате да направите купища пари с това. И причината, поради която съм толкова емоционален за тази тема е, защото това е основен проблем в България. Но единственият начин да постигнете това е, ако планирате по-добре от вашите конкуренти. И служите и обслужвате своите клиенти с фанатизъм. С абсолютна When people look at you and say you're a wacko, then you know you've succeeded in customer service. Wacko, crazy man. Хората дойдат при вас и кажат, че сте абсолютно луди, иначе вие сте свършили работа. Опитам преша, че сте ставали за преподавател в Union College. You gotta have a fire and a passion which goes beyond anyone else that you work against. Вие трябва да имате огън и страст във вас повече от тази, която имат хората, които работят в същата сфера. I had the president of my competition, president of Brino Industries. Имаше един президент на конкурентна фирма. And she came to me at a business seminar in a state. И тя дойде при мен на един бизнес семинар в Америка. And we really hurt her business very bad. For 60 years in business. И ние наистина доста наранявахме нейния бизнес. Тя беше в този бизнес от 60 години. Laid off over 30% of the workforce in the last 12 months. Terminated 30% of their employees. Тя беше уволнила 30% от хората, които работят за нея. Man, that excites me. И аз толкова се развълнувах от това. That's fantastic. Казах си, това е фантастично. I want to see plywood over their windows in a year. I want to see the windows covered because they shut down. Бих искал да видя
са затворили бизнеса. And people say, isn't that mean? What about their employees? И хората ме питат, добре, това не е ли малко злобничко на техните работници? I'll hire their employees. И аз казах, аз ще ги наема техните работници. So she came up to me at this business conference. Така че тя дойде при мен на този бизнес семинар. And she's about twice my age. Тя е може би 2 пъти на моята възраст. And she says to me, Dave, there's more than enough business to go around. И тя ми каза, Дейв, има повече работа, отколкото можем да поемем. I'm president of the local professional business network. Аз съм президент на местната бизнес лига, асоциация или каквото. You should join this network. We'll become friends. Трябва да се присъединиш към нашата мрежа, ние трябва да станем приятели. And I thought to myself for a second, how do I answer this question? Аз се замислих за миг как да отговоря на този I knew how I въпрос. wanted to answer it, Знам как исках да отговоря, but I didn't want to seem too arrogant. но не исках да изглеждам твърде But I арогантен, wanted to be confident. но исках да съм уверен. So I said it like this to her. И казах така. I said, Eileen, Аз казах, Айлин, my goal моята цел is not to share business with you. не е да споделям своя бизнес с теб. My goal is to put you out of business. Моята цел е да те изкарам от този And бизнес. I'm coming after your business. И аз ще преследвам твоя I'm coming after бизнес. your customers. Ще преследвам твоите And I'm клиенти. coming after your employees. И ще преследвам твоите работници. And you have one of two choices today. И ти имаш 2 избора. Sell it to me Или да ми продадеш, or shut it down. или да закриеш And I бизнеса. walked away from her. И си тръгнах. That wasn't arrogance, Това не беше although арогантно, it could be look like макар arrogance. че може да изглежда малко It арогантно. was confidence, and it was the desire for me to go after her business and take the business. Това беше уверено и изразяваше моето желание And you should all have the same attitude, not an arrogant attitude. We should have the same goal. Ние трябва да имаме същото отношение, не арогантно, но да имаме подобна цел. You don't want to share your business with anyone. You want to take it away from people. Ти не искаш да споделяш своя бизнес с хората, ти искаш да им вземеш техния. And the way you do that is by serving your customers better, И начинът, по който можеш да го направиш е като служиш на своите, обслужваш своите being клиенти highly по-добре, aggressive, като бъдеш изключително агресивен and planning so much better than your competition. и планираш много по-добре от своите конкуренти. I compare what we did to our competition to a horse race. Аз мога да сравня това, което ние правим с нашата конкуренция с едно конно състезание. Does everyone know what a horse race track looks like? Знаете ли как It's got изглежда those gates пистата за конно състезание? Има едни такива врати, where the horses start and then they shoot out from. на едни такива вратички, които се отварят и конете. I said my competition's like the Budweiser horse. Oh, you don't. Oh man, it's American. What kind of horse is that? Clydesdale horse. И имаме някакви такива, има огромни коне, много дебели, които са за работа, като магарета. Които спират конете. Man, that really backfired. Kind of like a trotting horse, just trotting along. Ме такива много бавни. Okay. Does everyone understand? And I said our business is going to be like a thoroughbred. И аз казах обаче, нашия бизнес ще е като такива светкавични някакви. Lean. Skinny. Тънички, слабички коне. Strong. Силни. Fast. Бързи. And we're going to come out of that gate И ще излезем от тази врата faster and harder than any other horse. по-бързо Like a и Porsche. по-силно от всеки друг кон. Като Porsche. You know those little Russian cars they got out on the road there? Знаете ли тия малки руски коли, дето ги има тук по пътищата? Yeah, those real small four-door cars, the small ones, the old ones. Тия мъничките, наистина малките стари коли. That's my competition. Това е моята конкуренция. And I'm Pecho. А пък аз съм Пейчо. 200 kilometers an hour. 2000 км в час. From Triana to Sofia in 1 hour. Трябва София за 1 час. And the way that we can be fast is we keep our costs very low. Начинът, по който ние можем да станем толкова бързи, ако държим цената си ниска. My competition has a lot of company cars. Моята конкуренция има страшно много служебни We коли. have one company car. А ние имаме само една такава кола. My competition has a golf course they purchased. Моята конкуренция има курс по голф. No one in my business plays golf anymore. Игрище, голф игрище, пък при нас няма такова. And the only way you can be a thoroughbred versus their trotting horse or their Russian car Единственият начин да си такъв бърз кон и да се състезаваш с техните